Оу, е. Това е як поглед. Направо ме убива, човек. Така. Дайте си. О, боже! Здравейте, приятели, аз съм Доктор Крафт и днес ще играем Five Nights at Freddy's, играта, която направи този канал възможен и известен, обаче първа част. О, да! Препоръчено от много от вас тази игра ме напираше отвътре най-накрая да я взема и да почнем. Искам да видя какво ще успея да направим. Преди това сбер с пица. В самия на пицария търси security, нали, нощен пазач за вечерта от 12 до 6. Да. Ще бъде интересно. Не съм играл на компютър много. Лично съм да видя какво е усещането, но никога напълно така пълноценно и не съм искам да видя какво ще бъде. О, ето ни. Така, това. О, малко ми е необичайно. О, телефон. О, телефон. Да. Ето го, Фреди. Боничка. Точно. Добре, искам да вдигна. Как се вдига? О, ало, да. Ясно ми е. Добре, за сега е много кротко. Само знам, че тук един час продължава малко повече. От една минута, може би две. Малко повече. Малко по-трудно е тук. Но поне до втора нощ ще издържим, така че защо се ядосваме. И Бони го няма. Бони. О, Бони. Бони излезе от стаята. Добре, мен не ме е страх от него. Сега. Аре, Бони. Може спокойно да тръгваш. Аз те пускам. Той наистина тръгна. О, не. Къде си сега грозен? Дебил. Глеца. Оп. Оу, халюцинация. Истински про. Чек, аз да видя за чика пък. Не ме е страх. Не ме е страх. Не си го мисля. Няма такова. Айде бе. Какво беше това? Къде си ти? Къде си, бе? Аре, грозник. Аре, чика. Сега, всеки момент е там. Би трябвало да се радвам. Точно. Поздравление. Окей, Бони, естествено излезе. Ето он заговори, всичко е окей. Аре, Бони, стой си там, Бони. Окей, чекай там. Добре, окей. Всичко е наред, всичко трябва да бъде наред през цялото време. Добре, не е там. Аре, пуснете ми камерите! Окей, добре, приятели, си ще справим заедно. Вярвайте в мен. Добре, окей. Ето го Бони, той силно се е предвижил. Добре сме и всичко е жестоко. Любимата ми песен. Добре. Там са и двамата. Добре, окей. Оу е! Прото е тук. Добре, супер сме. Приятели, супер сме. Добре, чика е там, а този нещастник си е още в стаечката. Добре. Чудесно. Трябва да пестим енергия, затова няма да мърдам особено много, смисъл говорим да святкаме и така нататък. Хайде, махай се! Марш! Веднага. Марш! Хайде вече! Хайде, моля, махай се! То още е там, това е... Той е, че просто прекалява това Бони. Хайде, марш! Махай се! Не става. Добре, чика. Хайде, Бони, махай се да затварям на чика. Бони! Хайде! Алилуя, най-накрая, Боже. Добре. Сега да изчакам малко. Чика, добре, Бони си е там, окей. Чика е там. Доста добре се получава. И сега някой се мести. Естествено, те само са като мухи без глави навсякъде. Така, добре, окей. Няма ги още. Камерите не се пускат, защото някои от тях се движат. Айде, може ли вече? Би трябвало да са заредили. Аз не знам. Няма ги, не са до мен. Добре, да видим.
Добре, Бони е тук. Съжалявам, че нямам нищо интересно за казване, но просто ми е малко паникьосно и не знам какво да кажа, аз просто се концентрирам да играя. Точно така, най-интересната мелодия. Фокси е там, добре сме, отлично. Така, светлини. Добре, така... Фокси нещо се събуди на тази втора нощ, не би трябвало, но добре. Чика, не чика там, добре. Би трябвало да минеме, ако всичко върви така. Сега стане 4 часа след малко, всеки момент. Може ли? 4 часа, може ли? Добре, хубаво, ще гледам, просто няма некъде. Фокси е там, Бони, Чика. Това е една доста известна стратегия, която тук само ще светкаме и ще гледаме. Ти се сети да дойдеш, благодаря ти, Бони. Я не се бръщи. Леле боже. Така. Маризе. Бони, разваляш ми. Трябва да стане сега 4 часа. Сега. Веднага. Нямам батерия. Сега 4. 4-0. Не без 4, не 4-0. Боже. Не, 0-4. Хайде. Хайде, бе. Добре. Окей. 4 часа. Сега 5. Може ли? Не. Трябва да чакаме 2 минути. Нали? Сигурно? Там някъде. Добре. 2-3 минути. Така. Добре, стаите ми гледат много твърде празни. Наистина. Те трябва да са тук някъде. Не искам да ми скачат пак. Просто ще побестя, ако умра на тази нощ. Добре. Окей. Добре, значи Фокси няма да излезе тази нощ, но другата е много вероятно, не е желателно въобще, много вероятно да дойде. Добре. Фокси, аз нали казах, че няма да очакваме? Къде тръгваш? Леле боже. Аз ако не бях видял там, щеш да има на не. Аз днес имам късмет. Боже! Само идват! Нямам търпение за четворката, сигурно ще е 2 пъти, 3 пъти, 5, 4 пъти по-яка. Естествено. Така, добре, няма го Бони. Окей. Чика, разбира се, не сме се виждали. Боже мой. Хайде, ако може, ако обичате. Ако обичате по-бързо. Хайде, че нямам цял ден. Хайде, марш. Остават ми някъде 30 секунди, може би, не знам. Може би 30 секунди. Аз залагам на 30 секунди. Окей. Някой да ги бри, ако може, защото аз в момент гоня Чика, да махай се, нямам. Не ми пука, край, няма пипам. Не пипам, край. Don't touch. Само тук горе оставам мишката и не пипам. 0%, хайде. Моля те, 6 часа. Ето сега, ще го предизвикам. 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1. Да! 6! Да, знаех си, че това ще проработи, като се помолим малко. Благодаря ви, приятели, харесайте клипа, ако наистина ви е харесал, и се абонирайте, ако не сте. И знам, че можем с вас да стигнем много повече. И да бъдем групата, която винаги съм мечтал. Благодаря ви, както винаги, ще си следващия път. Чао!